Вие мъфени ли? Аз съм Сибел Тещуло. От около 28 години съм актриса. Шербет от Боровинки пресъздавам образа на Пембе Юнал. Накратко, темата на сериала е следната. Децата на едно светско и едно консервативно семейство се женят, започват неразбирателствата и опитите за тяхното преодоляване. Пембе е майката в консервативното семейство, силно привързана към децата и семейството си, както и към традициите. Има ли прилики с мен? И аз до някъде се придържам към традициите, но не съм чак толкова консервативна или, както се казва, не съм закостенял традиционалист. Това мога да кажа. Пембе е жена с объркани противоречиви чувства. Преминава през много върхове и спадове и промени в чувствата. При създаването на точно тази дълбочина може да създаде затруднения за актьора, но това е и приятната част за него. Но не мога да кажа, че много съм се затруднила, защото аз съм родена и отраснах в Бурса. Това е сравнително традиционен град. Помня доста неща от детството си. Мислейки за тях, използвайки ги, се чувствах по-близо до образа на Пембе. Сега мога да кажа, че имаме някои прилики с нея и аз съм силно привързана към семейството си. Няма нищо, което да не мога да направя за него. Но вероятно важи за всеки човек. За всеки семейството е на първо място. По това може би си приличаме. Преди малко говорих за другите прилики. Реакциите на зрителите към нея са балансирани. Има много хора, които харесват и подкрепят Пембе. Има и такива, на които поведението й не се харесва. Но обикновено в коментарите в социалните медии виждам следното. Не виждам само в Турция, но и в чужбина. Ако извадим от историята частта, която е специфична само за нас, за положението в нашата държава, всъщност показваме неща, които се случват във всяко семейство. Проблеми, които се срещат във всяка двойка. Затова Пембе е много близка до повечето жени. Така е. Затова и получавам хубави отзиви. Традицията е много широко понятие. В него се включва и религия, и наука, и суеверия. Затова не мога да кажа, че съм представител на традиционализма, защото това е широко понятие. Така, например, понякога харесвам и защитавам традиционализма на Пембе, но намесят ли се суеверията, не го одобрявам. Не съм съгласна с образа на Пембе. Обичам образа на Сюме, защото стои конструктивно между двете семейства, като мост, който ги обединява. Харесвам мислите и гледната й точка като Сибел в реалния живот. Отношението на образа ми към ценностите е относително. Зависи какво разбираме под традиция. Разбира се, аз също се гордея с традициите, защото традициите всъщност са културно наследство. Това са обичаите, нравите ни. Да си традиционалист означава да си пристрастен към миналото. В този смисъл за мен е приятно да пресъздавам такъв образ. Той не ми е чужд, но както казах, не защитавам прекаления традиционализъм и не винаги намирам поведението на Пембе за правилно. Гледам сериала, разбира се. Аз винаги гледам филмите, в които играя. Всеки път гледам Шербет от Боровинки като зрител. Мисля, че историята на сериала е много хубава и реалистична. Доказателство е и огромният брой зрители. Сериалът беше посрещнат много добре. Като гледам сериала, като обикновен зрител, изпитвам голямо удоволствие. Ако не бях актриса, пак щях да го гледам, дори щях да бъда голям фен на сериала.
Имаме голяма публика в чужбина, не само за този сериал. Всички турски сериали се посрещат и следят с интерес, защото, както казах, хората виждат себе си в героите, преживяват същите неща. Мъжът ми изневери, детето ми се опълчи, децата не ме слушат, хората ми пишат за себе си, всички се интересуват. Наистина се натъквам на истории от реалния живот, които приличат на тази, която разказваме. Да, обикновено отзивите са такива. Здравейте, благодаря ви, че ни гледате. Колкото и нашата история да изглежда местна, в нея говорим за общочовешки чувства. Любов, ревност, семейни неволи, отношения майка-баща, отношения баща-син. Затова мисля, че се обръщаме към всички хора. Много благодаря на чуждестранните ни зрители, че ни подкрепят. Продължавайте да бъдете с нас. Обичаме ви. Довиждане! Благодарим ви. Ако мечтите ти се сблъскат